12-то специализирано изложение в Челомани, организирано от Добрички панаир, ще се проведе от 26 до 28 март. Участие в него са заявили над 63 фирми от страната и чужбина. Ще се включат и фирми от Гърция и Сърбия. Производители и търговци ще представят пчеларски продукти, инвентар, ветеринарно-медицински препарати, овощен и посадъчен материал, цветя и специализирана литература. На 26 от 10 часа е официалното откриване. Веднага след това ще бъде открита изложба «Детска рисунка медът, сладкото злато на Добруджа» с танци от целодневни детски градини 9 и 10 пчели и слончице. Предоставени са 165 рисунки от всички забавачници в Добрич. Наградените автори и техните преподаватели ще бъдат поканени за откриване на изложбата и връчване на наградите.